Първоначалните данни до момента сочат, че са трима нападателите, класически случаи на грабежи, с нанасене на някакви телесни повреди за радост, несериозни насилие и физическа сила спрямо собственика на ченджбюрото, който по същото време вече го е напускал, заключвал входната врата. Принудили са го да влезе обратно в ченджбюрото, отворили са касата, взели са цялата налична сума, която е била по същото време в касата на ченджбюрото и са избягали, доколкото ни е известно, с помощта на лек автомобил. Оттам нататък на място са пристигнали екипи на районното управление в областната дирекция, тъй като се касае за тежко престъпление и доста дръзко. Има сформиран екип от криминалисти от областна дирекция и районно управление Пазарджик, които с нощ извършиха щателен оглед, уведомена и прокуратурата, разбира се. През цялата нощ продължиха оперативно-издирвателните действия и се надявам да има някакъв конкретен резултат в това. До момента нямаме задържани лица в тази връзка, продължават действията на колегите и, разбира се, има още немалко работа да се извърши. Анализират се и се проверяват записи на охранителни камери, както в самото ченджбюро, така и в намиращите се наблизо търговски обществени сгради. Надяваме се оттам да получим също допълнително данни за извършителите на това дръзко престъпление.